трябва да отвориш нови 2 кутии преди следващата оферта, сделка или не. Няма. Няма сделка, дами и господа. Играем с кутия номер 22. 2 кутии. Коя е първата? 14. Кутия номер 14. Дени от Димитровград, Дени с усмивка. Коя е втората? 200 лева не са в кутия номер 22. Коя е втората кутия? 17. 17. Ники от Дижон. Кутия номер 17. Ники, да видим. 20 стотинки. В едната кутия има 100 лева. В другата кутия има предметна награда. Предстои оферта на банката. Ако отхвърлиш, ще спечелиш това, което е в твоята кутия. Да, господин банкер. Добре, господин банкер, разбирам ви. Благодаря. Оферта на банката е смяна на кутиите. Само поради една единствена причина. Ако тази предметна награда е тук, да я махнеш. И за пръв път банкера е бил добър към теб и към Виктор. Предложи 4000 лева.